Ето го, таксиджията. Карал е на няколко места. Няма да споменаваме. Това е моя тайна, защото представлявам заплаха. Само ще погледнете той не. Ой, от тук. Оттам ще си водите извозите. И така. Какво се беше получил, като дърпаш тази машина? Не ще да запали, глъхни. Ама и пришки най-много ма изкефи, че пришки, нали? Да. Това, където капе, това е масло, защото няма и шината и веригата, не се притеснявате, не да ми пишете коментар, ма тя тече, много ясно, че ще тече. Това е много макет, гледай сега. Гледай сега. Гледайте сега, последния сега. Кота чека. Нова. Това да е. Нова. Ето, виждате ли? Това е където се тече маслото. Виждате ли? От каналчето. Така трябва да е. Като няма шината. Ако е шината, тя си го изхвърля вече в дървото. И те. И съм ти измил цялата. Сега ще гледаш клипа. Искам да видиш клипа от всякъде. Каква е била и каква е станала. Използвай се със здраве. Благодарско. Айде. Ай. Спирай, бе, пчела. Сега ще видиш, тате, за какво нещо не става. Гледайте сега, от тази мизерия, значи проверихме тока, не хвърля ток, хубаво както трябва. Ту хвърля, ту не хвърля. Не е поддържаната с машина, ходила е някъде си. Да. Така. До сега сменяме карбуратора. Но ще видим. Погледнете за какво става въпрос. Виждам, че и бобината ту идва, ту не идва. Тате! Ами ще ме влиза. Сега вижте как е. Значи, приятелю, карбуратор и бобинка. Ето. Карбуратор и бобинка. Това е когато те не ти оплажда. Сега време той да измия. Ето, гледайте. Какво беше? Гледайте той. Гледайте той. Виждате ли? Това нещо, когато не го миете и тук, като се забатачи, започва да прегрява и тормозите съответно и бобината. И не може да охлажда, докато изгори. Отивам да го изчистя. Ето така трябва да се получи чисто. Сега виж как се приличат двете. Да е хубаво. Ето, виждате ли? Виждате ли? Сега ще се усмихне. Погледнете как съм изчистил тук. Измил съм я нова. Ето. Нова. Нова. Така е, така е. Много си обичам работата. Обичам да си ги правя новички. Бобинката нова, карбураторчето ново. Добре. Тате, ще правим ли с машинка? Ще я правим, нека само първо да видим за какво става въпрос. Айде. Shackles off the boy, now Seuss Boost, nothing to play with. Dropped in the mixtape.